Пак съм аз, самия грозния и простия индивид. Това са думите на кмета, нали, за мене. Искам да ви покажа кмета къде живее. Това общината беше, сега минаваме тук по полицията. Това е полицията тук. На 20-30 метра от общината се намира въпросния имот. Въпросът ми е как човек може да се здобие с такова нещо, нали? С едната заплата говорим. Ето го, слънчевия имот. Тук в тази сграда величествена, на третия етаж, живее наше величество кмета на Враца. Погледнете за какво говориме, за каква сграда говориме. Погледнете. Аз си направих труда да му проверя декларацията, какво е подал като доходи, като имотно състояние. И откривам, че човека с около 50 неко хиляди лева годишен доход. 50 неко хиляди годишен доход говориме. Обаче какво се оказва по-натам, като прегледах? Ето е сградата. Оказва се, че този апартамент па не е бил негов, ами се водил на родител. Как стават тия номера, при положение, че кога го избирахме, беше каза, че е сираче, това. Сега в един мил момент се оказа горе собственик на тази етаж, на третия етаж, в тази сграда. Значи родителите един път се отказват от него, после му даряват жилище. Как стават тия номера, да ни обясни, ако обича господин кмета, защото ние гражданите, обикновените и простите, грозните граждани сме любопитни. Да каже как стават тия номера. Това. И в момента ме съди, защото съм бил протестирал тук, пред тази сграда. И съм бил убеждал на семейството му. Този човек на протест може да си изпусне някаква дума, примерно по-неприлична, ама протестът беше насочен срещу него, а не срещу близките му. Така, да каже как стават тия номера, как се купува такава сграда или как се добива, нали, от родител, при положение, че знаем кои са и родителите му, нали. Ние във Враца знаем кои са родителите му. Баща му починал отдавна, майка му безработна. Как така получи ударение, от кой го получи това, от арменския поп, от кой ли, да ни обясни, ако обича. Това искаме само. Благодаря за гледанията, хубав ден желая и коментарите оставам на вас.